Ергенско парти 2024 Ангел Вълков. Шили чалендж, бейби. Най-лютите чушки. Това са участниците. Наредени са тук и са готови. Почваме! Ядем! Това е първа чушка. Number one. Цялата ли ядам? Гълта ли сте? Половината, гълта. То трудно се дъвче. Имаме прясно мляко и хляб. Това е чушката. Почва ли да люти на някакъв етап? Някой стигна? По някое време ще почне. Много люци, братки, супер гадни са и гълта. Как се момчета? Добре ли върви? Добре. Първи рут, това е ляко. Не люти, за мен не люти. Не, това не е. Не е много лютива, Някой много марина. да това ова, някой да хапне да Някой пие. ако иска да го дояжаме. Не, дори е приятна леко кусок. Тя няма ли това? Тя няма, не, тук е Тя е много... 3 от 10, брат. Има нещо. Number two. Знам, че колко люти става, толкова повече впечатление. Дърпай, тая е малка. Брат, ти ще видиш, тая е добре, там може да капи. Пробвай моята, пробвай Та моята. предполагам, че цялата се дупка. Не съм много сигурен. Ай, пробвай. Мисля обаче на най-тегавите да го правим един по един да си гледаме израженията май. Нали? От тази цялата. На последния лево. Чакай. На последния лево ще гледаме. Цялата не? Аз не знам кой ще стигне, брат, да го иде. Наистина е бал. Никит с чушки ми е много Кой е? Всички ли имат да? Да. Май там Джево, нататък много няма. добре снимаш, брат. Взимай, взимай. Той стена въобще отваря. Готови ли сме? Добре. Но, Номер 2 ядем. Айде, газ. Айде да правим. Казвам с аз. Яша бе, тук. О, тая тега. Люто е, брат. Пичо има хлябче. Тя се усеща. Тая е добричка. Много е суха, брат, това е гадно. Има хляб, мляко. Тя става по-гадна, брат. Само мляко, някой ако иска. А какви мляко означава ли, че се придаваме? Не, Не, защото по принцип на състезание пиеш и някой отпадаш. аз се разкълцам. Мисля чак толкова да го играеш. Приключи ли? И аз се оттеглям. Той ли е отпаднал? Аз мога, брат, аз бих продължил, Мисля ама си, колко мисля лево си. е. Ти не си изял, брат. Янчо не е изял. И аз сол, има ли там сол, бе? Ай, ти не спре, да ни обърка нивата, бе. От цялата трябва Не, бе, това е второ, бе. Вики, Аз съм добре. банката също изглежда много добре. Тук остана една половина за Нико заповядайте. даже ли ти говори? Тази чушка твоята ли е? Изяде ли е? Лъже, бе, лъже, бе. Да, също е стол фейс. Не, аз съм добре, брат. Още в играта. Люто е, но не е много люто. Приключваше. Ама изяже цялата. Няма да я капна следващата. По-хубаво да гризне и да гризне и следващата. Не, трябва да изяжат целите. Не трябва ли да се изяжат целите? Сега караме да повръща втората. То става по-гадно, бе, май. Който му се Да, случи една в пира. момента. Има ли една пира? Готови ли сме за следващата чушка? Не още. Дай малко пари. Дай малко Брат, пари. мисля, ако изнеш цялата мълчание за... Да, брат, то семките. Ти цялата ли изяде? Моят тегъл, той виж. Той гризне и вика, ляка, не, Брат, не, не семките са филма, не мисля, Защото първата аз се изях цялата, никой не се изяде първата. Тя първата може да изяма целия буркан, ако искаш, май. ти изяваш го, си намръсна. Втората. О, Да не говорим за третата. брат, Варите, брат, кажи ми за нея. Искам да го видите. Готови ли сме? Айде, Иван. Кабанеро. 9 и 10. Кабанерото е люто, брат. Ето, изядаха. Чай сега! Казва. Те цели ли ги ядем? Не мисля, че цялата. Ако искаш да се извадени, изяж, брат. Можеш, принципно можеш, ама ще страдаш. Искам да видя кой ще изяде. Аз искам да се гризна. Падаш ли ти? Няма ли? Не, че как ще опада, бе? Значи, Сашката отпадна и той иска. Мина ми главата, то Норфен беше излишен. Брат, ти силно си мисля, Внимание си вършиш, че аз съм малко. Още един приключва. добре, Внимание си вършиш. Ансел, Без това направо. оставай. Не може да спи. Още второ ниво мъче. Винаги Аз съм на второ ниво. Дойдел си първо ниво момиче, брат. Дай. Сега се отказва. Не се отказва. Не, няма да се отказваш. правиш метафора. Да, но
Дай да му сложим едно. Ще се почине просто. Ето. Момчета, готови ли сме? Да, много люта вече. Номер 3, ядем ли? Дължи си. Ядем ли го? Ергениус. Знаеш какво, дайте... Ядем по правила, брат. Ето аз мога да се изях. Давай. Не, Давай наведнъж. Хоп, ап. Какво прави? Я кажи. Или ще ги ядем целите или не? Дайте половинки поне. Защото да не е много малко и много... Половината е добре, и за да мога да се стигне до тази, брат. Няма да бъде. Това до тази, като се стигне, ще ходим да ревем в басейна, човек. Първо заедно. Сме много яко. Вземете много яко. Направи го. Не искам да ядем, аз искам да ядем. Къде е половината? Майкъл, половината, бе? Ти ядеш ли? Не можеш да говориш. Ами това все още преживява. Половината. Аз още преживявам цялата без след това ще се падна. Добре. Това е филма, бе! Браво! Ще вземам това вместо това. Добре. Как е викет? Трябва да ходим да серем. Те се ядат цели, за да стане схемата, брат. Гледай. Айде. Мириши ли такова? Брат, това е Ясно. Англия, Не, че беше това, маняк. След втората тая е лакма. Айде се. Няма да не лапа. Не. Колко взяли? Що е докъде? А, само гризнах, брат, дай ще каза. Майкъл? Вико мисля, че е много стоп фейс, брат. Той не го е бе. Виж колко е по-тен, бе, ман. Ангелия, да Това е най-дълго. не на другите хора мляко, които се берат. Не си баря очите, маняк. Не, очите не, само не си. Как е, Митко, как е? Пушкаш. Тя не е майстор. То, защото вече нямаш вкусови рецептори. Добре, брат. Айде, минаваме трето. Много е люта, брат. Така, държи още. Ми, последната не знам дали ще отхапа, брат. Някой изяде ли семките? Ти си стигнал до там, брат. Не, не знам дали не. Това е зикър, Хляб. Кашен въздух сега по-лошо, бе. Аз според мен тая... Ако може да не дишаш въздух. Според мен тя ще яде цяла. Само това да кажа. Аз според мен тая не се оплаквам, защото не сме взяли семките. То там е хардкора, брат. Да, трябва да изядеш цяла Ами тази. давай да. Ама няма съм само аз, маняк. Ако виж, Аре! За следващото ниво трябва да издем целите. Ама не, ти, Виктор и красивия сте финалисти. Не е вярно, но Ангата играе. Ангето отпадна. Боги? Който се отказа, Анге отпадна. Мито Зябков играе още. Добре. Ядем ги целите, майна, за да ходим на рибора. точно това така. Който не изяде тази чушка не продължава. Това е, брат. Играй, играй! Чай! Ванката! Как ще брат да продължиш, трябва да изядеш цялата, брат. Удари цялата реч. Цялата ли играе? Затваря бе. Давай! Едно! Аре! Аре, пасваре! Аре, бе! Аз съм пас, брат. на Ванката, Зябков, Сивия и Вико И остава. Майкъл. Ще ядеш ли цялата или си пас? Майкъл е на Викича. Викича е шампион. Банката е хапна, брат. Ти изяда ли, бе? Как е, брат? Добро, Вземам долова, маняк. за какво ходи, вика да събирам стинки за кафета, като може да изява една чушка. Аз искам малко, брат. Абе, екстра, бе, всичко окей, дай другата, е. Давай другата ли, бе? Усещам, че красивия и Виктор са финалисти, въпреки че още не съм сигурен за Виктор, да? Вико най-добре. Но още тъпчеш нещо. Не трябва да дишаш, мая. Е, това е четвъртата без Жорката. Вие четиримата сте... И аз съм кръв. Зябков играе. Той е жив. Той е изяде преди всички останали. Давай ти Каролина Нататък всички така. отпанаха. По една така ли? филика нещо да се отходите и сте готови. Не искам да рева. Давай. Чакай една по една. Да снимам само Направо в ръцете. Това е бившата най-люта чушка в света. да видим. Каролина Рифа. Опа, Може да... Става временно. надаш си бе Може да майката. я помириш, ти като я погледнете, разбираш? Давайте ги тия херени. О, направо ми се изпоти камерата, брат. Много е люта. Ай, още малко останаха. На финалистите останахме. Айде. Давай ми тия Каролина. Кои са четиримата? Ти си полуца. Ме ма е страх за Трябва да рекорема. издеш тази цялата, за да участваш. Най-много да умреш, брат. Те се изяде цяла чушка. Не, аз мисля, че колко... Това хапчета за... Корема бяха. Искам да се развала, Дуня. Ай, машкари ли сте или такова е, ма. Вземете си по една да я погледнете, да я Аз май няма да помириш. ям. Да я усетите. Според мен от тази достатъчно дори всеки да отгризва. Вземи да я видиш, бе.
Защото после Ангел Таня, я ще цялото бъда. Саша, да ме да говорите, не, Именно достатъчно туалетния. за 4 пъти. 4 туалетните по 4 от това си ще радаш, брат. Ти зададе, о! Победа. Ай, Сяди ли, бе? ба. И се залетим. Брат, 10 пъти по-силна от преда. Кой я удари? Само вие двамата. Не, пардon, пак капна и го капна и го капна. Цялата ли ще е? Дядков седи. Аре, мешкар. За победата трябва цяла. Ай сега разделим всичките. Зябков се отказа. Добре, значи останаха само 4 човека. Давайте да видим какво става. И сега ще ядат, докато един не се откарат. Теба са вече, сега ще не е капна, те заеха Кой цяла. каза, че се Не се отказва? отказвам, чуда са. Ба, те заеха по една цяла чушка. Сега трябва да Той навакса ми вече. брат, млади задейте от цяла веднага. Просто да кажа. Ама, Сега да не ми се... искаш да го рискува въпроса. То не може да си почиваш 12 часа, то не върви така. Почивай, брат. Мина ли, бе? Втората беше най-гадна. Влякото го във второто. Най-много време седеше. Да. Защото после Значи вече Иван отива на финал. То няма кой шушки. Каролина. Има още от тия, бе. Има още от уния, де ти не ги хареса от вторите, това са вторите. Дай ми пробвай още един път втора, дай. Брат. Нали на финали отиваме, какво? Как е Каролината? Те ми казаха, че не била толкова силна. Ванка, какво става, Ванка? Ванка, как е, Ванка? Къде отиде? Няма да я ям. Защитай Не отиват да го. повръщат, няма да я ям. Предадох се. И аз се отказвам. Брат, не мога да повярваш толкова лето, наистина. Кой остана? За мен И отида да снимат на Брайтман. Кой остана? Добре, дай ще Къде е? Снимай го него. Браво. не е мръдал. Аз се предавам. Снимай сега те дете изяли него, банката и го. Ами, Тримата ядаха, не знам кой спечели. Много търкане, много яко. според мен Вико и Иванката трябва да идат на финал и да излизат, докато някой се откаже да ги редуват. А не, Иванката се приеба, да. Внимай, Той се изяде цялата изяде. виж го къде е, какво правя, брат, се. Живам в басейна. Кой ще има? Ивака, може да изяде още една. Мога, ма не. Просто като дишаш и като ги влиза въздуха в устата и става много гадно. Красив мобил, останахте двамата финал, сега трябва да се въртите. Аз се изях последната цялата. Не, бе, той бе, Вико, това че изглежда като робот е друго. Ма то няма финал, ние ги изядахме Не, последната. бе, сега ще ги редувате, докато някой се откаже. Да, лапа горе. Вико, как е? Да, трябва да си хареш. Плача, брат, от басейна излизаме и пак плача сега. Много. Викичка. Парасоли ми течат, сълзи ми течат, нищо не тече, ма. Всичко навънка е. Последната ли беше? Какво не, защо не се заяжда? Защо не се заяждаш, ма нареждаш тук цял ден?